минава на допускане на областен управител. Изобщо няма да мине през общините. Защото ако беше само община Каолиново и не засягаше този път, заради този път, нали, Никола Козлево, трябваше да бъде допускането с едно питане от ваша страна, с едни картинки на тези пътища, върху скици от кадастъра. И трябваше архитекта главния на община Каолиново да ви даде допускане, че е допустимо. Да, допустимо е, така е. Защото предварително, когато се смени общ устройствен план и се сложи в земеделска земя промишлена територия, трябва да осигурим достъп действително. Този достъп не може да бъде земеделския път. 2 метра няма земеделски път по наредба, минимума е 3 метра. Тоест, това, че на място е 2 метра, нищо не означава, документите трябва да е 3. А нормалните тези, които са, който посочихте в червено, то е 4. Те са външните пътища към територия. Но тези пътища, преди да направим промяна в общия устройствен план, те се водят земеделска територия. В момента, в който вие сложите перки на картинка дори като намерение, което сте направили към областния управител, той е длъжен дали се произнесе, дали е допустимо. Да, допустимо е по закон. И не е минало на обществено обсъждане, както вие говорите. Не е вярно, че има обществено обсъждане. Защото това той да трябва да спази процедурата по ЗУП. И той е спазил, отваря закона, вижда, че когато има промишлена зона по общ устройствен план, трябва да осигури достъп, който в никакъв случай не е 3 метра, а е минимум 6. И това е по ЗУП, когато имате промишлени територии. Как става нататък, обяснявам, просто и вие да знаете, защото в момента разговора все пак малко по-нормално да стане. Вие казвате след това, кои точно пътища искате от тия, които са възможни за достъп. Това го казвате не просто на думи, това го правите като предложение върху кадастралната карта за тези пътища. Тъй като тези пътища са общинска публична собственост, тогава едва отивате на решение на Общинския съвет. Дали Общинския съвет е съгласен да промените предназначението на пътя от земеделски път за достъп до нивите към урбанизирана територия, транспортна инфраструктура, точно такъв е термина, за достъп до промишлените зони, в случая за ветропарк. Защото може промишлената зона и за нещо друго да е за подстанция, да речем. Общинския съвет, ако ви разреши, че са съгласни, тъй като това е тяхна собственост, тогава след това идвате при мен като проекта, давате ми едно техническо задание, което Общинския съвет одобрява, а не областния. И в това техническо задание ми задавате параметрите на пътя. Параметри като ширина, наклон и дължина на участъка, надлъжен и напречен наклон. Това е изключително важно, защото ако вашите машини са извън габаритни и както там има на едно място има долчинка, аз трябва да съобразя наклона на пътя. Има и хоризонтални криви, завои. Това е подробност. Само, че не го прави само геодезист. Прави го и пътен инженер. Геодезист може да го направи само ако има съществуващ път и се разширява. Тоест на вас не трябва още един специалист. Пътният инженер трябва да изчисли носимостта на пътя. Тоест вие в заданието трябва да сте казали какъв транспорт ще минава по този път. Трябва да сте дали тонаж и ширина. И тук изобщо не говорим за сервитут на кабел. Тук говорим за промяна на предназначението на самия път, който от земеделска територия, повтарям, става урбанизирана такава. Но урбанизираните пътища, минималната ширина, когато не говорим за населени селищни образования, които са заварено положение, там може да бъде и по-малка, но в земеделска територия са минимум 6 метра. И въпросът на всички тези хора беше, в момента по документи трябва да е 3 метра този път, единия малкия, а другия червения трябва да е 4. Взимаме червения път, който ми касае тях. Липсват ли 2 метра? Нормално за мен като проектанти от двете страни да взема по 1 метър, чертая червена линейка, т.е. това става новопроектирана улица, слагам осъваления в средата. Пътният инженер дава ширина, наклони и
напречни и надлъжни наклони, а геодезистът дава как ще бъде изкопано или как ще бъде насипано, т.е. трима души сме, отстрани, така че да бъде изравнена, за да може да бъде положена тази настилка. Защото във всички тези предварителни инвестиционни намерения, които съм чела за всички паркове, включително и за вашия, не знам колко е писал, но е написано правилно, които са тежки, няма как да минат по селските пътища, защото ако е валял, те просто ще затънат. Затова нали, на места казвате, че е същекъл, няма да ви е достатъчно. На други места правилно казвате, че това е трошена скална маса, която е по-носима. Тоест отдолу се прави една пясъчна възглавница, не отдолу, а отгоре, всъщност. И евентуално можете да се направите временна настилка дори от асфалт. Временно, ако наистина е временно. Обаче това е само когато не променяте предназначението на пътя време. Когато променяте предназначението с парцеларен план, не може да е време. Тя става за постоянно. Колежката вчера, която попита, има ли процедура по строителния закон за устройство на територията ЗУП, която да позволява на собственика на земята, т.е. на общинския съвет, в някакъв последващ момент, когато този път на вас не би трябвало за обслужване на перки, да след 30 години, решавате, че няма да имате повече перки, махате си ги, обаче парцеларният план не е махнат, т.е. одобрението на този подробен устройствен план остава. Вашата колежка каза, че няма такава процедура, което е вярно. И какво остава тогава за общините? Остава да се съдят. Тук вече не е право, не могат да се съдят. Изтекли са всички срокове. Тоест това трябва да стане ясно на всички хора, че е за вечни времена. Тези 6 метра на самия път. Тук не говорим за сервитута на кабел. На практика, 1 метър отляво и отдясно този път ще отиде в частните ниви на хора. Това питаха и това ги притеснява според мен. Как бихте ги обезщетили за тези по 1 метър, които ще вземете от лицата на всички ниви, по този път конкретния там в червено или в Южна Бургеция? Добре, въпросът е крайна сметка за обезщетението. Не е въпросът за обезщетението. Въпросът е, че освен, че засягате публичната собственост на общината, която е в ширина на 3 метра, вие засягате и всички имоти частни или общински, защото не знам собствеността каква е, на всички, които граничат с този път. По 1 метър само заради улица. Ако по този път в един момент на другите проекти, данните, които излязаха, същия въпрос зададах, отговориха ми наистина както трябва. Те имат в такива парцеларни планове заложени по 6 по 7 метра и половина. Колегата Диан Златев от Шумен изчете целият проект на парцеларните планове. Той е написал, че основанието това да се разширява е, тъй като машините са извън габарит, което е за всички паркове еднакво. Това е в обяснителната записка, след това в чертежа е показано, кои пътища ще се разширят. И всъщност по тези пътища е най-нормално от гледна точка на колегата, който обяснява електроинженера, за да не се засягат допълнително още метри от собствеността извън пътя, кабела да мине обикновено по усевата линия, но има една наредба, по която трябва да гледаме, защото ако там има някаква тръба, много е вероятно да има, не сме правили в момента проучване, има се точно правила на какво разстояние от тръбата се слага кабел от гледна точка на безопасност. Сега предполагам, че няма никакви тръби, ще мине в средата. Сервитута на кабела в случая на 33 кВ е метър и половина отляво и отдясно, това е по наредба, не по ваша жалба. По наредба 16 за сервитута. Когато обаче е 110 кВ, защото никой не може да ви спре от някакъв последващ момент, където вие ще си изкарате разрешение за строеж, може да се наложи някакъв проблем, там да прекарате 110 кВ. Никой не знае. По време на строителството има процедура, промяна на проекта по време на строителството поради причина, която не сме предвидели по време на строителството. И тогава, да речем, решавате да са 110 кВ. Сервитута на 110 е много по-голям. Това вече не касае пътя и не касае сервитута на пътя по 1 метър отляво и отдясно, който е друг. Сервитута на пътя е свързан с това, че в тази ширина от 6 метра
ние не можем да обработваме нито земята, нито кабели да прекарваме, нито да сеем дървета, нито тръби да прекарваме. Нищо не можем да правим там. На практика изчезва ползването на земята, но не и нейното предназначение. Тя се остава земеделска в този 1 метър надолу надясно. Когато обаче имаме кабел на 110 кВ и той вече ще излезе по осевата линия 6 метра наляво и 6 метра надясно, ние ще излезем и извън сервитута на пътя още с метър и половина. Даже това. Сега в момента не го смятам, но горе-долу. И тогава имаме още едно ограничение, което също не е въздушно. Всички тези ограничения са върху ползването на земята. Тези ограничения, когато имаме кабел с гледна точка на обслужването на този кабел и най-вече от гледна точка на безопасност. Защото това е високо напрежение. И там не можем дори да говорим. Тоест, ако вие вкарате в същия този път кабел с по-високо напрежение, хората, които граничат нивите им с пътя, няма да могат да се обработват от тая ширина на сервитута на кабела извън пътния, нивите изобщо. Тоест, те нищо не могат да правят. Няма никъде 110. Направихте ли си запис? Именно казах. Не, аз не се правя запис. Благодариме за вашата интерпретация. Аз Казвате много някакви неща, но казвате доста разказвате внушения. как е по закон, по наредба 16 има наредба, която е за пътищата, тъй като не сте специалисти, обясних как се прави. Не става въпрос за обезщетение, не става въпрос за пътища, не става въпрос за нищо друго, а да отговорите просто, което аз отговорих, как не могат да ползват земята. Какви са им ограниченията от гледна точка на пътния сервитут и на кабелния сервитут. Защото Кое е внушение само? няма прокара на кабел от 110. 110 кВ кабелите са собственост на ЕСО. Не е вярно. Как да не е вярно? Кажете вие, че от нека думата. Когато са подземни, са ваша собственост. Кажете, защото Ние Госпожа Карнова беше спечели в внимателно залата. доклада за ОВОС, ние отиваме до подстанция Боимир, която е собственост на друго юридическо лице. Вчера беше обяснено подробно с 35 кВ кабел. Добре, това е сега. Това е сега. Не е ли възможно да настъпи промяна по време на строителство, която няма да подлежи на обществено обсъждане? Не е вярно това нещо. Не е вярно. Добре, това е ваше мнение. Кажете вие, По време че на малко строителство ще имаме правите. право да правим каквито си искаме промени, които са И да допустими. дигнем кабел от 30 Но аз не знам какво ще искате да правим. Но е допустимо. Те са на определено напрежение. Сменим ли кабел, сменим напрежението на цялата линия, но трябва да сменим Значи, напрежението. какво разбираме с две думи? Значи, госпожата обясни и то по-добре обясни. Значи, този път едно, че ще мине кабел. И от двете страни ще има сервитут. Както каза колегата ми, това не е само въздуха. А действително път я Сервитута на пътя и сервитута на кабела да се препокрият, така че да няма допълнителен сервитут към ни. Отделно това. Значи към нивите ще има, защото на места казахте, че е 1 метър. Така. И тези хора, които урат до този път, вие ще прекарвате кабел едно, второ ще направите и пътя. И там ще има сервитут. И това няма да е за вечни времена, ще е за една година. Колегите ви просто, като казват да, ние ще направим след една година, това е до една година, те не казват самата истина, които хората искат да чуят. И затова единия говори, после другия, после третия. Не, те не казват това, което госпожата иска ние да кажем. Ама не, тя ние искаме. Защо те да искат? Аз колегата пита преди малко. Колегата кмета пита преди малко. После аз трябва да питам, после другите. Когато аз лично правя такива. Значи аз направо мога да ви кажа, от заплатите са от комунарите си, които получават, на нея трябва да я платят, защото и те обясня. Защо и няма? Вчера имаше, днеска и няма. Защо? А по принцип всеки един специалист, както госпожата говори, всеки един специалист, и вчера съм ви казал, да води с уважение към работата си, към колегите си, защото не може колегите по всички въпроса са специалисти и да не отговарят. Моля ви да дадем думата на някой друг. Не е ли